Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес сме с ново FIFA Mobile видео. Или EFC Mobile. Днес ще поговорим за това, защо EA FC Mobile не става. Преди буквално да ви бомбандирам с всички факти, свързани с играта и това, защо тя наистина не става и просто не е толкова приятна за игране, колкото може би трябвало да е. Искам да оставите палец нагоре и да се абонирате. Гоним 20 000 абонати и сме наистина много близо. Остават ни под 150 абонати до заветните 20k. Първото нещо, за което искам да си поговорим, е самия геймплей. Понеже, нека бъдем честни, геймплея в играта FIFA Mobile и EA FC Mobile не се е променил през последните години по почти никакъв начин. Като казвам почти никакъв, имам предвид наистина почти никакъв. В смисъл, не става, просто не става. Просто са едни мобилни човечета и играта стои такава от 2017. Някаква част от вас помнят FIFA Mobile 18. Аз я помня много добре, защото канала ми тогава растеше супер много. Благодаря ви, ако още сте тук от тогава. Но играта наистина не се е променила по никакъв начин. От FIFA Mobile 22 практически до EA FC 24 видяхме много малка промяна. Но тук няма просто да храня играта, а ще обясня защо е така. И ще ви обясня защо FIFA Mobile не става. А не просто EA FC Mobile не става за... Ей така не става, защото съм го казал, че не става. Ще ви обясня наистина подробно защо не става. Между другото, с нова камера съм и още го правя малко настройките, затова в момента главата ми е изрязана, нека го правя. Между другото, благодаря на членовете за камерата, може да станете членове, благодарение на тях си купих най-накрая нова камера. Така, искам просто да отворя нещо елементарно, понеже тези неща не ни правят впечатление, докато си играем играта на дневна основа, просто влизате, играете, каквото се случва в играта. Нека отворим някакъв скил, няма значение какъв, ето, Shooting One on One. Нека ви покажа някои неща, които просто наистина не забелязвате, защото са всеки ден. Те не са така от вчера, не са така от днес, не са така от това издание на играта, а са така от FIFA Mobile 18, което мога ли да кажа, че нормално мога да кажа. Тук ще оправдава EA и ще ви обясня защо геймплея винаги ще остане. Ето тук виждате как играча върви малко насича, много бавно стреля, едва му се движи кръка. Нали, няма да коментирам графиката, знаем много добре каква е графиката, не случайно няма трейлери за FIFA Mobile и за EA FC Mobile, просто защото всяка година графиката ще е една и съща и ти няма какво много да покажеш. В смисъл, има едни видеа, които са нещо като трейлер, но нека бъдем честни, те не впечатляват никого, защото когато излезе трейлерът на новата, примерно EA FC 24, всички сме хайпнати. Когато излезе FIFA трейлера на... Помните ли FIFA Mobile 17 хайпа за трейлера? Нали? Ето такъв трейлер няма да видим от мобилното издание на играта. Буквално вчера излезе трейлерът на GTI 6, той събра 50 милиона гледания за примерно 8 часа. Нали, това е скандално, но ние няма да видим нищо подобно в EA FC Mobile. Нека ви обясня защо. По принцип, това е мобилна игра. Мисля, че това ни е пределно ясно на абсолютно всички. Нека пусна някакъв мач да се играе, просто за да мога да коментирам и бъговете, които виждам в него. В това видео ще ви говоря основно за 4 мобилни издания на играта. 15, 16, нека кажем 17 и 24. Някои от вас знаят, но FIFA Mobile 15 всъщност може би беше най-успешната FIFA Mobile някога. Тя дори не носеше името FIFA Mobile. Преди да ребрандира цялото това мобилно нещо, тя се каже просто FIFA 15 Ultimate Team. След това смени името на FIFA 15 Ultimate Team New Season, понеже тя продължи и когато трябваше да се играе FIFA Mobile 16 практически, или просто когато беше сезона 2015-2016. Какво направи тази игра успешна, което не успя да направи много други игри успешни? Това беше маркета и дневното съдържание, което имаше в играта. И нека бъдем честни, графически за времето също беше прекрасна. И стигаме до първият провал на мобилна игра. FIFA Mobile 16. Именно когато FIFA Mobile 15 беше в своя пик, хората предпочитаха да играят старото издание на играта пред това да си изтеглят FIFA Mobile 16 поради някаква причина, която имаше много по-добра графика, много по-добър мувмент на играчите и имаше онлайн режим, което вкараха много късно в FIFA Mobile 15. И ако трябва да бъда честен, графически изглеждаше по-добре от тази игра, която виждате в момента. Някои от вас са играли, но ако трябва да бъда честен, това бяха много малко хора. Защо тази игра флопна? Защо тя не стана толкова добра, колкото FIFA Mobile 15 или колкото FIFA Mobile 17 или дори колкото FIFA Mobile или EA FC 24, нека го наречем по този начин? Играта беше нерелевантна за повечето мобилни устройства, понеже тя беше прекалено тежка. Тя беше нещо от сорта на 2-3 гигабайта. По това време телефоните нямаха 256 гигабайта памет. По това време беше напълно нормално да има 16 гигабайта памет или 32. Ако имаш 64, ти беше нещо като готиното момче в училище. Не знам дали сте забелязали, че в момента почти няма игри, които са по 2-3 гигабайта. Едно време, когато телефоните ни имаха 16 гигабайта, имаше много повече игри, които бяха по 2 гигабайта. И въпреки, че примерно аз в момента ползвам iPhone 13. Това е страхотна машина, върши много добра работа.
Какво обаче спира EA да направят игра, която се различава от тази, която аз съм играл на моя iPhone 6, примерно? Защото геймплея на FIFA Mobile 17 и геймплея на EA FC 24 е общо взето същия. Графиката е напълно същата, никаква разлика няма в графиката. И ако може да ми обясните защо игра излязла през 2016, има същите графически характеристики като игра излязла през 2023, може би не всеки от вас може да ми отговори, но аз ще ви отговоря на вас. Това е понеже моя iPhone 6 е бил пикът за онова време, имал страхотни характеристики и както iPhone 13 може би не е най-големия пик, в момента има iPhone 15, има някои много добри Samsung и Huawei устройства, но те са най-високо в веригата, те наистина са топа на топа и са най-доброто, което един човек може да ползва общо взето, за да играе каквито и да е мобилни игри, понеже тези неща са доста мощни. Но какво остава за немощните машинки, понеже не всеки човек на света ползва iPhone 13, 14, 15 или дори нещо излязло през последните 3, 4, 5 години. Понеже аз все още имам приятели, които използват телефоните си от преди 6 години. И това не е напълно странно, това са много хора. Има хора, които използват все още телефоните си от 2016, което също не е безкрайно странно. Аз загубих. И дори да сметнем, че всеки един човек ползва телефон след 2020 година, което не е вярно, нека бъдем честни, че разликата между някакъв случайен Xiaomi телефон за 300 лева и iPhone 15 за примерно 2800 лева в характеристики е грамадна, защото хай-енда се апдейтва през цялото време. Всеки един iPhone има нови, безбройно много по-добри функции от предишния, най-новия Samsung има по-добри функции от предишния Samsung и така нататък и така нататък. Обаче най-евтините телефони, телефона, който в момента е 300 лева, няма почти никакви по-добри характеристики от телефона, който преди 6 години е бил 300 или дори 500 лева. Защото в момента ефтините телефони се съсредоточават повече върху външния дизайн, върху това да имат по-голям дисплей, да изглеждат малко по-модерни, по-малко ефтини и да са приятни общо взето за потребителя, отколкото да вкарват някакви характеристики. Защото повечето хора, които биха си взели телефон за 300 лева, може би не се интересуват от това колко RAM има телефона им и това дали би поддържал най-новата, най-хайп мобилна игра. И, да, перформанс проблем. Да, девайса ми не е fast enough. За какво? Точно това обяснявам, братле. Аз играя на компютър, между другото. Така да и докато виждам подобрения в най-скъпите и най-добрите мобилни устройства, то най-ефтините и тези, които се ползват от много по-голям процент от мобилните потребители, остават нагоре-долу едно и също ниво, почти не са мръднали през последните няколко години. Това може да си го проверите, нямам намерение да вадя цели статистики за това как са се променили най-ефтините телефони, но голяма част от хората използват не особено скъпи телефони. И това, че в България е прието да си много готини да ползваш iPhone, не значи, че хората по целия свят ползват iPhone и не значи, че всички хора ползват някакви high-end девайсове, понеже ние тук сме свикнали да изкарваш заплата от 1500 лева и да джиткаш телефон за 3000. Или още по-куриозното, хора, на които колите им струват по-малко от телефоните им. За което не мога много да ги обвиня, но това са същите тези хора, които си качват колите в Instagram през една седмица. Както и да е. Спирам до тук ранта за колите. Може да ми напишете долу в коментарите какво мобилно устройство използвате, понеже съм сигурен, че под 10% от хората, които гледат това видео, ще имат най-новия iPhone или най-новия Samsung или дори iPhone или Samsung или Huawei от последните 2 години. Защото на теория и моя iPhone е на 2 години или 3, нещо такова, нямам идея. Така че може би дори аз не влизам в тези 10%, тази лойка са дори под 10%. Да, може да ми напишете долу в коментарите, наистина ми е интересно да разбера какви устройства ползвате, като това не е срамно ако ползвате устройство на 7 години. Просто абсолютно за статистиката да видим от какво устройство играете в FIFA Mobile. И след като вече съм ви казал това, че не всички хора ползват най-новите устройства, е напълно нормално да забележим, че може би няма да е толкова нормално, повторих нормално 2 пъти, да се подобри графиката на EA FC Mobile. Това е една от основните ми критики, следват още 2 критики, които също не са малки, но преди това искам да се абонирате и да оставите палци нагоре. Много бих бил благодарен на всеки един, който стане член, може да го правите долу. В момента има 4 членове, благодаря на всеки един от тях, пак казвам благодарение на тях, в момента имам нова камера, може да напишете дали ви харесва. Нека продължим с това как много от статистиките в играта просто не правят логика, наистина не правят логика, а нека бъдем честни, EA FC Mobile се води реалистичен футболен симулатор. 3 думи, към които EA може би не са се стиковали през последните години, понеже FIFA или EA FC, както искате да наричайте, вече не е толкова реалистичен футболен симулатор. Виждаме в истинската игра женски играчи, които са по-добри от Меси и Роналдо, което е супер нереалистично. Виждаме в тази игра някакви статистики, които също не са супер реалистични. Аз тук получих пакета от матча преди малко, няма значение. Искам да ви покажа статистиките, примерно на тази карта на Матич. Ето тук можем да видим една карта 90 рейтинг. 90 рейтинг карта,
Central Mid, какво е най-нормалното за истинската игра. 90 рейтинг карта, особено спешъл карта, ще има поне една статистика, която да е примерно 8-8 и нагоре, може да има дори статистика, която е 9-3. Примерно ако вземем карта на Кевин Де Бройне, който е 91, може да видите какви статистики има той. Ето тук виждаме спешъл карта на Немanja Matic, 90 рейтинг, чието най-висок стат е 80. Ако някой може да ми обясни как това прави, каквато и да е логика. Карта 90 рейтинг с само една статистика над 79. И някой може да ми напише, че тази карта е балансирана, обаче тя е балансирана за нещо, което е примерно 81 рейтинг или 82 рейтинг. Ако всички статове бяха 83-84, примерно най-слабият стат е 8-3, най-силният стат е 8-5, може би горе-долу щях да направя някакъв компромис и да кажа, окей, най-високият стат не е дори близо до рейтинга, но тази карта е балансирана. Сега тази карта е балансирана, но още веднъж ще повторя за много по-нисък рейтинг. И това не е само с Немanja Matic. Няма да коментирам, че целият този ивент беше просто подигравка с статистиките като цяло. Ето тук можем да видим Нейтан Аке, още една карта 90 рейтинг, без нито една статистика, която да е... Има 89 дефендинг и като изключим 89 дефендинг, има 82 физика, после има 79 пейс, общо взето още една карта подигравка за цялата ни общност. Сега се намираме и в другата крайност, където виждаме Ференс Пушкаш 95 рейтинг, 92 пейс, 97 шутинг, 91 пасинг, 94 дрибли. Ако ми обясните как тази карта, която е само 5 рейтинг над Матич, има 4 стата над 91. Окей, Матич има един стат над 79. Нали, аз нямам нищо против, според мен картите трябва да изглеждат малко повече така, отколкото обратното, но същевременно има някакви абсолютни крайности. Още не сме стигнали до тези крайности, но знаете, когато играта напредва, след известно време, буквално след месец-два, ще почнем да виждаме онези супер небалансирани карти, които ще са 95 рейтинг и ще имат 4 стата над 103 примерно. Още не сме стигнали до този момент от играта. Искам да ви дам примери с още един играч, който според мен просто... И не знам, може би си направили подигравка, нямам идея. Драги ми зрители, представям ви Гереро, левия бек на Байерн Мюнхен, който има 55 физика на истинската карта. Окей, малко са му се подиграли и 55 физика, може би не е толкова зле от към физика, но добре, 55 и си направили каквото трябва да направят. Нека видим как му изглежда картата в EA FC Mobile, където статистиките би трябвало да са едно към едно с истинската игра. Нека видим 82 Герейро, има 48 физика, 7 физика, под нормалната му карта, въпреки че е същия рейтинг. Окей, да кажем, че се случва. Спешъл карта на Герейро. Очакваш статистиките да са буснати, да изглежда по-добре. Нека види отново 48 физика. Отново 48 физика. Тук става дума за 83 рейтинг карта, спешъл, лавбек. Окей, нека видим 85 рейтинг картата. Дали не, отново за пореден път виждаме карта с 48 физика, това е 85 рейтинг карта. Лавбек с 48 физика, която базова карта в истинската игра има 55 физика, драги ми зрители. Ето такива неща просто стават малко незабелязани под радара на EA. Аз съм сигурен, че има още много играчи, просто не съм си правил ресърча да проверя всеки един играч на света дали EA са му се подигравали в някой друг стат. Но тази карта на Герейро, те могат да пуснат 90 рейтинг карта на Герейро и той да има 51 физика. В смисъл, това няма ли да е абсолютна подигравка? Горкото момче, нали? Сега малко са го засипали, ама каквото такова. И стигаме до последната ми трета критика за това видео, която... Може би EA се опитват да правят нещо по нея, но не знам колко е успешно. Тя е за динамиката на играта и за daily контента, понеже какво прави истинската FIFA наклонена черта EA FC Mobile добра? Това, че пускат почти всеки ден SBC-та, че има Squad Battles рeward всяка седмица, има Food Champions рeward, има Division Rivals reward, нали, всяка седмица или всеки ден се пускат нови и нови неща, пакетите в стора се обновяват. А какво се случва в мобилното издание на играта? В момента имаме exchange-ове, които представляват нещо като SBC-та, ама не точно в FIFA Mobile. Пускат ли дейли неща? Пускат дейли неща. Адекватни ли са? Не особено. Защо? Е време да ви отговоря. Ето, примерно, тези SBC-та стоят от цяла вечност тук и вече са по никакъв начин релевантни, защото хората вече станаха 92 рейтинг. Тук ти иска една камара 8-4, 8-5 играчи, да вземеш някакъв играч, който е между 88 и 91. Няма значение. Да кажем, че трябва да има най-различни и най-разнообразни и каквото си сетите общо взето SBC-та. Добре. Ето Exchange за Team of the Week,
нищо, че е абсолютен скам и никога няма да пакнете най-хай рейтинг, а дори да пакнете най-хай рейтинг, то вече не е релевантен, понеже Team of the Week в FIFA Mobile винаги е бил супер пародия на Team of the Week. Окей, искаш Трент Александър Арнолд, guess what? Те ти дават безплатен DSMB 89. И къде ползваш най-хай рейтинг картата в Team of the Week? Много нерелевантно правят играта. Това обаче е за миналата точка. Защото ето Team of the Week е съобразен с истинската игра и рейтингите са му съобразени с истинската игра, но рейтингите на играчите като цяло в мобилното издание на играта нямат нищо общо с тези в истинската игра. Защото тук вече буквално месец, според мен, ще почнем да виждаме играчи, които са по 99 рейтинг. Този 87 тренд може да го ползвате за колекция, не знам, примерно. Нека се върна на дейли съдържанието. Тук обективите, или както се наричат в мобилната игра, квестовете не са толкова хубави, понеже всеки ден са едно и също и не ти създават никакво препятствие. Общо ти просто трябва да играеш, няма нищо разнообразно, няма почти никакви играчи, които искате да съберете от тук. Да, имате някакви неща, но общо взето те са за изцяло фармене. Нямате някаква спешъл картичка, която да ви направи кефа. Ето тук имаш 9-1 Масчерано, който е толкова играч, не ти е толкова да си го ползваш отбора. Между 8-3 и 8-9 Rivals играч. Това, което липсва на тази игра, са пакетите. Понеже Star Pass е нещо добро, което има в играта, но нека бъдем честни, ако искате да вземете добри награди в Star Pass, то вие трябва да играете всеки ден по поне 20 минути, за да може да стигнете някъде към края на Star Pass и да вземете 8-9 играч, който дори не може да ви влезе в състава. Което не е същия случай като истинската игра, където когато отидете в края на Star Pass, или както се нарича, просто ти дава същата награда, както на всеки един. Обаче, понеже това е мобилно приложение и EA трябва да направят малко повече пари, нека не забравяме, че играта е безплатна. Но както и да е, нека влезем в стора, което през последните седмици в истинската EFC Mobile е много интересно нещо, понеже ти дават почти безплатни пакети. Пакети за 10 коинс, пакети за 30 коинс, които релисваха на всеки няколко часа и общо те караха да влизаш в играта с хайп, че ще получиш нещо от играта почти безплатно, даже мога да го нарека безплатно. Какво се случва тук? Тук имаме безплатни пакети, но тези безплатни пакети са малко като превю пакетите в истинската игра. Общо не ти носят почти никаква стойност. Нека отворим този пакет, нека видим какво ще ми се падне. Вече има пакети, които са на дневна основа, които ти носят играчи 70+, което е супер, но окей, аз пакнах елит в случая. Ево EA, благодаря, че точно в момента решихте да ми дадете елит, не на всеки един стрим, който отварям такива пакети, но няма значение, пак нали, дават ти някакъв играч, окей си, обаче тези играчи вече нямат никаква стойност в играта, понеже тук много бързо можеш да се развиеш, докато в истинската игра, ако започнеш, ти не можеш за 5 часа да придобиеш 8-4 отбор. Ако първата седмица е било сложно да вдигнеш 83 рейтинг, то последната седмица на играта да вдигнеш 105 рейтинг се случва за 3 часа. Затова тези безплатни пакети още веднъж стават нерелевантни. И така, втората ни опция за дневно съдържание след ексченджовете SBC-тата, което е стора, става не особено приятно. И ни остава третото нещо, което направи всъщност FIFA Mobile 15 най-добрата мобилна FIFA някога. И това е маркета и снайпването. Нещо, което EA ни отнеха преди много време, поради най-различни причини. Тук не само, че не можеш да снайпваш, тук цената ти е фиксната. Ти не можеш да си купиш играч. За по-малко от 81 милиона и 800 хиляди примерно не можеш да вземеш Тяго Силва и за над 90 милиона и 500 хиляди не можеш да продадеш Тяго Силва. Ето примерно в момента има 4 човека, които искат да го купят. Сигурен съм, че има много хора, които го притежават и биха искали да го пуснат за примерно 150 милиона, обаче няма как да го направят, понеже EA ги ограничават и те трябва да чакат примерно половин седмица, за да могат цените на играчите да се променят. Нека видим, тук имам доста ексtinct играчи на маркета. Я да видим Vinicius Junior. Колко? 68 човека го искат за 11 милиона, обаче аз няма да го продам, понеже виждам, че има... Това са 101 играча, които искат да купят Vinicius Junior за тези пари. Аз защо бих го продал, ако има 101 човека, които искат да го купят? Аз може бих искал да го продам за 17 милиона, примерно, ако толкова много хора искат да го купят. Отделно тази картичка има супер готин дизайн. Евала, нали, но няма как да го направя, понеже EA ме ограничава, така че EA си прецакали и третата възможност за дневно или общо динамично обновяващо се съдържание, понеже маркета е нещо, което може да свързва хората без абсолютно никаква намеса на EA. В FIFA Mobile 15 най-забавното беше методите за снайпване и това, че можеше да си правиш каквото си искаш с маркета. Общо можеше да имаш карта, която струва 10 милиона и да я вземеш за 200 коинс. За 200 коинс, драги ми зрители. Ако не сте играли тази игра, много съжалявам за вас, понеже на мен това ми е... Оставете, че това ми е най-любимата мобилна игра някога. Това за мен е най-добрата мобилна игра правена някога. Оставете Angry Birds, оставете Agario или каквото общо се сетите. FIFA Mobile 15 беше най-добрата мобилна игра някога. По мое мнение, разбира се, аз съм не напълно обективен, понеже тази игра съм играл безкрайно много, но имаше всичко, което тази игра няма. И в края на това видео, освен че се надявам да сте оставили палец нагоре, се надявам да сте разбрали защо FIFA Mobile, според мен,
не става. Нещо, което искам да кажа, което не съм го казвал до сега в този канал, направих си TikTok. Да, shame on me. Общо взето там ще качвам шортовете, които качвам в YouTube, но бих се радвал да ме последвате, ще го сложа в описанието, може би само за това видео. Наистина е тъжно, но аз лично нямам какво да направя, освен да разпространите това видео и да стигне по някакъв начин до EA. Друг вариант не виждам. Съмнявам се да стигне до EA, освен ако нямате някакви познати, бих бил благодарен да се свържем с тях. Но това общо е моето обяснение защо много често губя интерес в тази игра, а не в истинската EAFC. Понеже истинската EAFC има всички тези неща, които аз изредих, които нямам в мобилното приложение, следователно не ми задържа толкова вниманието. Предполагам и на доста от вас, понеже на стримове, когато пусна, много често получавам коментари от сорта на добре, че пусна стрим, не съм влизал от една седмица. И ето такива някакви неща. Трябва благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте се абонирали, да сте оставили палци нагоре, да сте ме фолнали в Instagram, пичува. Ударете ми един фоло в Instagram, понеже Instagram е много умрял последно време. Следват много големи неща в бъдеще, така че мисля, че наистина искате да ме фолнете в Instagram. Ще бъда благодарен на всеки един, който ме фолне в Instagram. Така че да, долу наистина ми Instagram, отидете и смажете фоло бутона. Благодаря ви, че гледахте и както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път.